Снимам! Ей, гледай сте, триколка, двуколка! Не знам. Тони. Нино, колелото си отиде! Гумата му се извади, ама че се намести спокойно. Извади друга! О, това така не мога, чупа, моля те, чупи го. Ужас. Така трябва да прави. Знам, щупа, не мога да го дочупа. Чакай. Благодаря. Чакай! Готово! Тя ми много леко, супер. Аз също можем да покажа. Айде сега да видим. Да! Я да си видим клипа.